Господин Стоилов, днеска ЦСКА започва подготовка за новия сезон. Отбора също така ще се раздели с няколко футболисти. Бихте ли ни казали малко повече подробности по селекцията? Значи работи се активно по селекцията. Имаме вече договорка за нови футболисти, с които всеки момент ще бъдат приключени нещата и чак тогава ще бъдат обявени. Но тази година имахме, знаете, втори отбор, имахме доста футболисти на щат и ще се наложи да се разделиме с някои момчета. Но това нещо е нормално в футбола, не трябва да се правят трагедии. Просто гледаме най-доброто за ЦСКА и с оглед това, че няма да има втори отбор, ще им бъде шанс, ще им бъде даден шанс те да се развиват на друго място. Постигнали сме договорки с Дунав Русе за двама играчи. Това са Красимир Становев и Александър Конов. Сетър Велико Търново също постигната договорка за Румен Руменов. И в момента се работи за други играчи да могат да отидат някъде да играят. За входящите трансфери кога може да очакваме нови попълнения в тима? Значи утре ще направи първа тренировка един на футболист от чужбина, бразилец, мога да кажа. Другите до края на седмицата, преди заминаването за Австрия, се очаква да бъде окомплектован отбора и да бъдат всички на линия, както и националите, на които е дадено по-голяма почивка от старши треньор. За програмата в Австрия вече какво повече може да се каже? Австрия лагера от 17 до 25 имаме три контроли на 18, 21 и 24, които тук до два дена ще станат ясни имената на противниците, с които ще играеме там. Това малко става пожарен вариант, защото първо лагера беше предвиден, ако се играе УЕФА за тези дати, но в последствие след отказа на УЕФА се случиха доста неща и де-факто лагера беше предповалене. Но сега набързо се организира лагера и се надявам да няма неприятни знания на него. Ясно. Тоест, преди заминаването за Австрия, Стамен Белчев вече ще има състава, с който ще работи през новия сезон. Да, това е целта. Да бъдат всички заедно, за да се... Защото това е нормално в футбола. Отбора да се окомплектова преди подготовката. Ясно. От първи отбор ще има ли играчи, с които ще се раздели клуба или те първа сте водят разговори? Да, ще има и такива играчи. Мога да кажа даже, че Руи Педро, на него договора му изтича и няма да бъде подновен. Имаш още една опция. Една година опция, която клуба няма да я ползва. Има и други играчи, които или ще бъдат продадени, или с тях ще се процедира по същия начин.